Здравейте! Тук при мен се получи една авария, която е сериозна, но твърде късно го разбрах, но нищо не е станало през това време. Така че като дам включа контакт и като включа ляв мигач, свети десен. Като включа десен мигач, свети пак десен. Пак лев, тръгва ляв и след малко включва пак десен. Ето, сега тръгва то десен, то ляв, като пусна фаровете, тръгва ляв. Значи, когато има тока, явно нещо регулира тук. Та реших да си купя ново устройство. Да изключим сега това нещо. Купих ново и това всъщност е новото. Мислих, че като смена това устройство, този превключвател, нещата ще се оправят, обаче те не се оправят. И понеже аз съм си електротехник малко и трябваше тук да измера кое какво отива и къде, какво дава и каква е причината. И се оказа, че тук долните, може би не виждате, не знам дали ще се светна. Четвърти и пети контакт в дясно, те играят ролята и за левия и за десния мигач. Когато включим десния мигач, дава на късо 0 ома, голям ток и свети 10 мигач. Когато дадем на ляв мигач, там има около 200 ома, което означава, че отива по-малък ток и превключва на ляв мигач. Обаче по някаква причина, може би от старение на някои елементи вътре в компютъра, това вече не функционира. И затова реших да сложа, ето този потенциометър съм сложил. Този потенциометър, той е променливо съпротивление, който е 1 килом, и сега ще го сложа на мястото на контактите, за да видим какво ще се получи. Нали? Кога ще свети десен, кога ще свети ляв. Надявам се, че ще мога да го върта с една ръка. За сега ще оставя на пауза, докато сложа контактчетата и после ще продължим. Така, тук вече съм ги сложил тези неща. Да видим сега какво ще се получи, като дадем контакт. Значи свети десен мигач. Сега започвам да върта полека този потенциометър. Оп, в един момент светва ляв. Връщам го обратно, свети десен. Въртвам го малко, още малко, почва да свети ляв. Така, до тук добре, вече изяснихме причината, какво се получи. И понеже когато го дам до крайно положение, пак свети ляв мигач, дори и в крайно, което е 1 килоом, реших да сложа, тук има едно на стария, това си ми е старото устройство, което даже е по-добро от новото. Новото струва 120 лева, но изработка, качество въобще не мога да сравнява с това. И всъщност тук, ето виждате, има едно съпротивление, което стандартно е 200 ома, но не работи след известно време. Явно в началото е работило там 20 години. Колата е стара и тя е, да спомена, колата е Мерцедес Ванело. Таблото е еднакво с А-класите старите, значи същите проблеми могат да създадат и при А-класите. Нали, 170, 160, там не знам кои са модели. И смених това съпротивление, сложих, трябваше примерно половината 500 ома, намерих 470, да сложих това устройство. И сега ще махна тези кабелчета от тук и искам да сложа старото устройство на място. Да видя дали ще успея с една ръка. Така, успях да пуснем контакт. Сега да дадем десен мигач. Сега па не работи, може би не съм го сложил до... сега вече вкара. Свети десен мигач. Слагаме левен, свети ляв. Пак десен, ляв. Проблема е решен. Така че който нещо
се получи такова нещо и при него, преди да си купи превключвателя, по-добре да провери съпротивлението. Така, преди известно време тези лампички започнаха, числата почнаха да изчезват или светеха горни, долни. Там има един лентов кабел, който може да си го купите от AliExpress. И има един специален поялник. Той не е специален, поялник е обикновен с по-широка човка отпред, на която се слага силиконова пластинка, такава гумена, и с нея се затискат тия крачета, когато се нагласят върху таблото, изчистени хубаво с спирт там, каквото може. И като се задържи там известно време, минута-два, не си спомням колко беше, че беше преди 2 години, и нещата пак се оправят, сега си работи и километраж. Така. Ако някой има какво да каже и той по тия автомобили, ще съм благодарен да качи някой клип. От мен е това за сега.